Никога не чакай подходящия момент. На хиляди километри, далеч от дома, заедно с получените снимки от последния земен път на родната ми майка, до мен достигнаха думите й. Защо те родих? Въпрос, зададен в момента, в който тя беше най-отпред и най-отгоре. В който всички мълчаха, за да не заглушат думите й. Тези думи се оказаха с необикновено въздействие. И този миг бе преломния момент в живота ми. Защото напускайки ни, тя постави най-важния въпрос. Въпрос, който трябва да си го задаваме постоянно до края на живота ни. Отивайки си от този свят, тя ни остави любовта си, завещавайки ни да се споделя и разпространява по целия свят. И всяко едно наше дело да се осъществява с това чувство. Приех това завещание да го изпълнявам до края на живота си. До момента, когато и аз един ден ще бъда най-отпред и най-отгоре. Почувствах, че когато се вземе такова решение, всичко започва да изглежда различно. Толкова различно, че за някой вероятно това е странно и необяснимо. Но това е резултат от силния порив. Да давам най-пълноценния отговор на въпроса й. И отговора за всички ние. Чрез дела да реализираме потенциала, с който се раждаме. С поставяне на цели съобразно мечтите ни и тяхното постигане. Успешното им изпълнение е свързано с придобиване на истинската свобода, свързана с човешкия дух. Това е свободата да бъдем такива, каквито сме. Свободата да бъдем самите себе си. Да изразим същността си. Другият път е да се оставим по течението на посредствения живот. Водени от страха, отлагането, зависта и съмнението, които ще ни доведат до най-богатото място на света. Мястото на несбъднатите мечти. Нека направим правилния избор. И то сега. Нека да бъдем самите себе си, освободени от ограниченията ни. Нека да изживеем живота на мечтите ни. Успех на всички ни! Успех на всички ни!